Здравейте, приятели на Фондация Подаем ръка. Казвам се Дим Чугиров и съм председател на управителния съвет на фондацията. Днес на 20 април 2024 година се включвам, за да мога да уведомя всички вас, нашите приятели, хората, подкрепящи нашата кампания, че кампания Подари Великден 2024 е пред провал. Какво има в предвид? Знаете, както всяка година, така и тази, по различни поводи, като големи християнски празници, нашата фондация обявява кампания, дали ще е за Коледа, Великден или по друг повод, за да можем да съберем средства за закупуване на хранителни продукти, които в колаборация с кметството, с служители на кметство Козлодуй, да бъдат разнесени до хората в нужда от град Козлодуй и околните села. Кампанията върви вяло. Средствата, които до този момент са събрали, са незначителни. Правя това видео не за да ви хокам или нещо друго. Напротив, искам по съвсем друг начин да разберете това, което искам да кажа. Ние, уважаеми приятели, няма как да направим нещо повече, нещо по-голямо без вас. Ако вие наистина не ни помогнете в този тежък момент, а вие помагайки на нашата кампания, за да бъде успешна, по този начин помагате на вашите съграждани, не помагате на никой друг. Желанието ми е да достигнем наистина до колко се може повече хора, но в действителност важно е колко пари ще се съберат и какъв ще бъде реалният бюджет. Така че остава не много време, не малко, зависи от гледната точка. Желанието ми е да успеем все пак. Все пак е един от най-големите християнски празници Великден. Нека всички заедно да споделим масите, храната на масата, да споделим очакванията, да споделим нещата, свързани с този така голям празник и така ценен за нас, като християни, и да не оставаме човек в нужда гладен, да не оставаме хората в нужда най-вече с впечатлението, че отново и отново са забравени, че отново и отново никой никога не се е сетил за тях. Вие може би нямате представа, но когато се извърши една кампания и хората по места минат и разнесат храните, самите хора, които разнасят, са хората единствено, които могат да го усетят и да разберат какво е чувството на удовлетвореност, когато видиш една баба, един дядо, човек с болки, с болести, трудноподвижни, неподвижни, да се разплаче буквално, да видиш сълзите в очите на този човек от радост, че някой се е сетил за него, че някой е решил, че няма да го остави сам в този светъл християнски празник. Може би това е по-важно дори от храната, която ние им доставяме. Точно заради това ви моля, приятели, нека всички заедно да се съберем в едно, като един юмрук, и да успеем да доставим колко се може повече средства, за да се организира колко се може по-голяма кампания, за да дадем надежда, вяра в този Великден да бъде колко се може по-добър за всеки един от нас. Благодаря ви.